Здравейте хора, аз съм Сава Ванелинов и днес в това видео ще ви покажа как да си свалите Skin Changer на CSGO. Тук съм си запазил линка на това. Така, отваряте някакъв браузър. Така, линка е в описанието, може да го видите. Копирате го, слагате го. Тук сваляте CSGO Changer April Zip. Така, то се сваля много бързо, много малко. Така, ето ви го, ето тук. Отваряте пак. Има и в описанието има и линк да си свалите WinRAR, с който аз отварям всички тия файлове. Изкарвате си папката някъде на екрана. Замесваме. И ето е нашата папка. Така, отваряте го. Отваряте папката, имате CSGO Changer, цъкате го. Да. Тук, понеже е на руски, запустите. Отваря това, пак запустите Changer. Това ви се затваря сега. На мен ми отваря браузър. Та и пак същото. Ви се отваря малък лънчер. Това е. Това трябва ви се отвори. Цъкате и цъкате го пак. След това си отваряте Steam-а. Отваряте Steam-а. Поне на мен нещо ми е доста бавен. Ще чакваме малко. Пускате Counter-Strike Global Offensive. Като тръгне ще се върнем отново. Ето, отново сме в играта. Тъй, цъкате на клавиатурата. Клавиатурата. Цъкате, е това кодче. Home, къде пише Home. Го задържате и ви се отваря това меню и примерно ножове. Аз любимия ми нож е Пеперуда. Е, това е, е така, примерно си го правите. Може и на примерно ако сте от то само ви от, нали, виждате оръжие сте, кога сте в игра, някакъв такъв да си избирате. И пускате някаква игра. Примерно аз ще отворя такова тренировка с ботове. И примерно на Dust 2. Като влезем в играта се връщам отново. Отново сме тук. И ето сега избирате си оръжие нещо. Качвате си и избирате си оръжията. Ето избирате скин на нож Пеперуда. Ето го сменихме